Научният прогрес несъмнено е донесъл много ползи на човечеството. От модерната медицина, която е спасила милиони човешки животи, чак до различни уреди, облегчаващи нашето ежедневие, като например устройството, от което гледате това видео. Науката обаче си има и своята тъмна страна. Донесла редица нещастия и много смърт. За да разберете кои са те, останете до края на това видео. Аз съм Слави и днес ще ви представя топ 10 научни открития, донесли повече вреда, отколкото полза. Ако съдържанието, което правя, ви харесва, то няма какво повече да чакате. Абонирайте се за канала и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица, при това напълно безплатно. Не забравяйте и да маркирате една камбанка, за да имате известие, когато кача нещо ново. Промокодовете за пестене на пари от сайтовете Ozon.bg и Yardes, както винаги, са изписани тук и тук. А ако случайно искате да прочетете нещо мистериозно за България, света, Вселената или някои други интересни тайни, може да си вземете някои от книгите. Линкчета към тях оставам долу в описанието. Благодаря ви! Я ми кажете, кое изобретение според вас е донесло повече вреди, отколкото ползи? Бързо ми дръснете един коментар и да видим дали наистина ще се окаже в тази класация. Номер 10. Циклон Б. Сигурно думата циклон ви напомня нещо, свързано с атмосферните условия, защото я чуваме често в прогнозата за времето. В случая обаче става въпрос за доста опасно вещество. Циклон Б е отровен газ и едно от човешките изобретения, донесли много смърт и страдания. Газът е създаден в началото на 20 век за борба с вредителите по реколтата, т.е. за нещо добро. Но нацистите открили, че в по-големи количества той може да убива хора. Те не се поколебали да го използват за тази зловеща цел в газовите камери на концлагерите си. Горчивата ирония е, че негов изобретател е немският химик с еврейски произход Фриц Хабер. Циклон Б убил хиляди хора, сред които и роднините на Фриц Хабер, а самият той се спасява само защото през 1934 емигрира в Швейцария след репресии от страна на Хитлер. Самият газ е толкова отровен, защото се свързва с еритроцитите в кръвта и пречи на преноса на кислород в организма. Така човек умира в рамките на 20 минути след вдишване на отровата. Номер 9. Фреон и уловен бензин. Томас Мидгли е химик, който през 20-те години на 20 век решил да подобри качеството на бензина, като добавил в него тетраетил улово и така изобретил уловния бензин. Целта му била да намали взривоопасността на бензина, който се използвал по това време, както и шума от двигателя на автомобила. Вместо това обаче, силно отровното му изобретение довело до тежки заболявания на милиони хора по света, а според някои учени дори и до увеличаване на насилствените престъпления, защото уловният бензин отделя невротоксични газове, които влияят върху центровете на агресия в мозъка. Въпреки горчивия опит с уловния бензин, Томас Мидгли решил да направи още едно полезно, според него, изобретение. През 30-те години той създава фреона, който смятал за безопасен хладилен газ. Фреонът обаче се оказал разрушителен за озоновия слой на атмосферата, който ни предпазва от опасните ултравиолетови лъчи на Слънцето. Заради тези негови изобретения, Томас Мидгли е наречен, и тук ще цитирам, човекът нанесъл най-много вреди на околната среда в цялата човешка история. Номер 8. ТНТ и барут. ТНТ или тротилът е изобретен през 1863 година от немския химик Юлиус Вилбрандт, който смятал, че е създал жълтоцветител. Чак до 1902 година никой не подозирал, че ТНТ има огромна взривна сила
и хората тогава просто са си боядисвали някакви неща с него. Щом станало ясно, че тротилът може да прави мощни експлозии, веднага започнала военната му употреба. Само през Първата световна война той станал причината за огромни разрушения и загубата на милиони човешки животи. До ден днешен се използва при създаването на бомби, противопехотни мини, ракети, снаряди и други военни цели. Барутът на своя страна е познат още в Древен Египет, Древен Китай, че дори и в Византия. Но тъй като технологията на производството му се пази в строга държавна тайна, тя се губи и се преоткрива няколко пъти през вековете. Последните му откриватели са китайски алхимици, които търсили еликсир на безсмъртието, но вместо това получили така нареченият черен барут – смес от сяра, дървени въглища и калиева силитра. От тогава до днес той се използва в оръжията и в продължение на векове не е станал причина за безсмъртието, ами за смъртта на милиони души по света. Номер 7. Пластмаса. Сигурно се сетихте, че пластмасата ще влезе в тази класация. Колкото ползи има от нея, толкова са и вредите. Масовата й употреба започва през 50-те години на 20 век и от тогава се прави какво ли не от нея. Сигурно ако се огледате около вас, ще видите килограми пластмаса. Изчисления сочат, че годишно всеки човек изхвърля по 130 кг пластмаса и много често не където трябва. Знаем, че пластмасите не гният и не се разтварят нито във въздуха, нито във водата. Те могат да се носят из природата в продължение на стотици години. Много морски обитатели я поглъщат, бъркайки я с храна и загиват. И това е една много малка част от вредите, които нанасят различните видове пластмаса. Сигурно само за нея може да се направи цял един епизод. Тук е моментът да ви призова да изхвърляте отпадъците си само в предназначените места. И моля ви, когато сте сред природата, събирайте си боклуците след вас. Номер 6. Атомната бомба. Атомната енергетика е помогнала за човешкия прогрес и е улеснила живота на хората, защото електричеството от нея е евтино и при правилна експлоатация на централите сравнително чиста. Деленето на атома обаче има една зловеща сила, която за съжаление ние хората също сме усвоили. Сигурно няма нужда да казвам, че става въпрос за атомната бомба. Всъщност има два вида разрушителни оръжия. Ядрената или атомната бомба е тази, чиято енергия при експлозия е освободена от делене на атома. При водородната или позната още като термоядрената, по-голямата част от енергията се произвежда чрез реакция на синтез или събиране в по-тежък елемент. Водородните бомби са значително по-силни, тъй като в първата си фаза на детонация те създават условия като в центъра на някоя звезда, където температурите са достатъчно високи, че да предизвикат синтез, а при него освободената енергия е в пъти по-голяма. Освен разрушенията от взривната вълна, след себе си тези оръжия носят радиоактивно замърсяване и правят местата, над които са пуснати, негодни за живот. Можем само и единствено да се молим някои хора да не натиснат ядреното копче и да сложат края на цивилизацията. Така, стигнахме до средата на днешното видео. Поемете си глътка въздух, оставете по един палец нагоре, ако разбира се всичко от тук ви е било интересно, и да продължаваме с още изобретения, донесли повече вреди, отколкото ползи. Номер 5. Цигари. Сега има една гатанка за всички вас. Кой продукт се продава свободно в магазините, струва немалко пари, може да убие половината си потребители
и да нанесе вреди на хората, които са просто в компанията на консумиращия го? Е? Отговорът е само един. Цигарките. Първите исторически данни са от 9 век, когато се смята, че тогава майите и ацтеките създават цигарите, за да ги пушат при ритуали. В Европа пушенето на цигари става масово след средата на 19 век и хората си ги павкат цели 100 години, без да подозират за вредата от тях. Едва в средата на 20 век става ясно, че тютюневият дим е отровен, причинява рак, куп болести и води до сериозно пристрастяване. Сега, тези от вас, които пушат, слушайте внимателно какво вкарвате в организма си. Въглероден оксид, който намалява кислорода в тялото ви. Никотин – отрова, използвана за производството на инсектициди и предизвикваща зависимост. Азотен оксид – отделя се при работата на двигателите с вътрешно горене и е един от основните замърсители на въздуха. Метанол, който е отровен и при по-големи количества, може да доведе до ослепяване. И, разбира се, накрая, силно токсичният бензол. Абе, само хубави неща и витамини. Номер 4. Наркотиците. Дрогата не напразно е смятана за едно от най-ужасяващите човешки изобретения. Тя е разбила живота на милиони хора, посегнали към нея, както и на техните близки. Различните видове натурални наркотични вещества са известни на човечеството от най-древни времена, като са използвани главно за ритуални цели. За съжаление, през 20 век са открити и нови синтетики, които водят до приятни изживявания, но и най-важното – до пристрастяване, а то гарантира сигурна клиентела на определени криминални структури. Днес съществуват най-различни видове наркотици, както с естествен произход като хероина, кокаина и марихуаната, така и синтетични като амфетамините и метамфетамините. Моят съвет към вас е да не посягате изобщо към никакви видове дрога. Не проваляйте живота си. Номер 3. Хазарт. Думата хазарт идва от арабски и означава зар. Той съпътства човечеството от самата му зора. При археологически разкопки са открити зарове на 40 000 години, а в Древен Египет е имало хазартни игри още 3500-та година преди Христа. Тръпката от залагането и евентуалните лесни пари са порок на човечеството на всеки континент. В миналото, когато някой престрастен обеднел до такава степен, че нямал какво да залага, се стигало до крайности. В Китай, например, реже ушите си или дори залагал години от живота си. Тоест, ако загуби, бива убиван. Това, между другото, е практика, разпространена дори и в Европа. В наши дни, благодарение на интернет, може да се заложи на абсолютно всичко. Колкото и неморално да е. Включително и на това, кога ще умре даден човек. Странното е, че дори държавите се възползват от хазартното чувство на хората и организират свои собствени лотари, като например нашето тото или все така обичаното търкане на билетчета. Номер 2. Азбест. Азбестът се използва в строежа на много сгради по целия свят, особено през 20 век, както и за производството на тръби с различно предназначение, защото създава здравина на материалите, добър изолатор на топлина е, не пропуска вода и е 100% пожароустойчив. До тук изглежда, че азбестът е просто идеалният материал за строителството и за другите индустрии, но не ви ли се струва, че всичко е прекалено хубаво, за да е истина? Всъщност, азбестът има и друга страна, заради която е забранен в редица държави по света. Той е и общото наименование на цяла група влакнести материали, в което се крие и опасността от него. Ако човек е изложен на азбест, има огромна вероятност да вдиша някое влаканце, което остава завинаги в белите му дробове,
а това се превръща в сигурна смъртна присъда. То не може да се изкара с кашлица или по друг начин. В най-добрия случай, вдишалия го очаква асбестоза, нелечимо увреждане на белите дробове, което води до тежки дихателни проблеми, а в най-лошия развива рак. Тези ужасни болести могат да се развият до 40 години след вдишването на азбест. Всяка година по света около 90 000 души умират заради тях. Номер 1. Химическо и биологично оръжие. Едни от най-вредните и опасни открития, направени от човечеството, са винаги свързани с войните. Химическото оръжие, което в наше време е забранено от ООН, е едно от най-опасните. То най-често е отровен газ, който може да убие много хора наведнъж. Разказвал съм ви вече за оранжевия агент, използван от американците за разчистване на джунглите във Виетнам, както и за зарин, една от най-опасните отрови някога. Относително по-ново е биологичното оръжие, което представлява подобрени вируси, бактерии, патогени, че дори и гъбички, опасни за човека. Те се разработват в лаборатории, така че да са силно заразни и да причиняват максимални вреди на пострадалите, че дори и смърт. Няма официални, подчертавам, официални данни в днешно време да е използвано биологично оръжие, но в средновековието нападателите са хвърляли с катапулт заразени с чума плъхове, което се смята за използване на примитивно биологично оръжие. В началото на днешното видео ви попитах, кое човешко изобретение смятате за вредно и дори опасно. Пишете ми долу в коментарите дали съм преобърнал представите и мнението ви, защото ще ми е доста интересно да прочета. Ако си спомняте, във Facebook страницата на канала ви запитах същото нещо. Кое изобретение нанася повече вреди, отколкото ползи? И имаше някои доста забавни коментари, които ще ви прочета. Започваме с първият отговор, на който се смях истински. Бившата. И все успяваше да изобрети някоя драма или скандал. Този коментар е от Мони Хаджийски. За втория коментар ви трябва малко предистория. Много хора отговориха, че вредни изобретения са смартфони, таблети, телевизия, интернет и всички технологии като цяло. Ето го отговора на Джи Христов към тях. Това за телефоните, дето го пишат, е все едно за въжето. Въжетата също са много вредни. Сума хора се обесиха заради тези въжета. Камерите на КАТ. И тук подкрепям, защото точно вчера ми връчиха пак два електронни фиша за скорост. Кво да правиш? Толкова не са ми вредяли на бюджета, наркотиците и... Тет! Отколкото камерите на КАТ. Тук има малко цензура, ама сещате се. И последният отговор, който е малко по-философски, но пък е доста верен. И той гласи: повечето, за изобретенията става въпрос, са заради начина, по който се използват. Вредни са хората, а не изобретенията. Така е. Ако видеото ви е харесало, давайте набързо по един палец нагоре и не забравяйте да го споделите с приятели в социалните мрежи. Така благодарение на само 1-2 клика ми помагате супер много, за което ви благодаря. Абонирайте се бързо, лесно и вкусно, щях да кажа. Игнорирайте ме. Да, абонирайте се бързо от кръгчето с моята снимка ето тук горе и цъкнете една камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. Случайност, ако разполагате с още свободно време, което искате да прекарате, научавайки нови интересни неща, вместо просто гледате телевизия, може да натисна някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!